С паметник на войника жителите на село Николово ще почетат паметта на 37 местни жители на бившето село Липник, загинали в Междусъюзническата, Балканската и Първата световна война. Автор на архитектурния и конструктивния проект е архитект Яна Райкова. Намерението на кмета Марийка Генова е за намереното място да се превърне в красива зона за отдих. И се подзе тази идея, кмете, сега му е времето, когато се прави той място, то с паметник, не може ли да го направим паметник на войниците, на загиналите. Така създаде се една местна инициатива и отделно аз като кмет възложих да се направи проект. Паметникът се облича в гранит. Около него се предвижда да има нови насъждения, детска площадка и ограждения. Въпреки че се чуват и гласове против начинанието, повечето николовчани прегръщат идеята. Аз съм за новите работи, за новите идеи, изобщо всичко, което се прави за бъдещето, за поколенията, не само за нас. За 3 месеца паметникът на войника и обновеното пространство трябва да са готови. Проектът е съгласуван с областната комисия по войнишките паметници.